Най-важно за вас. Ето, значи, ето това е големия меч. Ако не, това меч трябва да е всичко. За представя дължа. Малки е меч. Откъде си ти нощ трябва да бихо? Ама той е правил. Ама той е правил. Значи, на някакъде власти. Това са тебе. Малки е меч и по-не е. Това е пръщо право. Аз имам да има нощ трябва. По-свърнах се. Това прави ръждата на желязната. И сега, това е едно репално заточване, просто репално. Добре си. Добре си. Добре си. Добре си. Добре си. Е, водна шкура. Това е ръждопроразовател. Много е готи. Ти също ги зачистваш. Сега, аз почиствам, обаче кой е заточен. Ще кажеш на тебе да си. Няма ни да пиши. Може да ги направиш. Да ти се престараеш. Жълта е най-ситна. Добре, това са 0,3 хиляди. Мелка. Сега това е покритие по микронната технология с дезинфекция. Добре, добре. Справям се перфектно. Да, екстра. Тудор е с тебе! Аз стигам и почвам. Спирт е много важен елемент. Това е Фелио, да. Това е бебе на бебето на бебе. На бебе от декември месец, това мога да се бебе. Бебе, да. Бебе, да. Чиста дезинфекция. А то бебе от бебе. Спирт ли? Чист спирт. Чист спирт. Жите. Не се бъде, когато ви тук. Когато ви тук. Това е инструмент. Значи той е инструмент, той е стар меч. Пред него няма нужда. Той е режим на първо ниво. Това режим от бъдето и от бъдето. Супер, масофарма тук в София. След време ще не може. Да, ще го сточи. Те имат фанфарат, но при майка ми добре, беше да се дам работа няма масофарма. Дам работа и... Аз правил отворки. Годи се. Ще правиш... Годи се. Това какво е? Това се вкоренява. Майзен на бдеш. Има гадни бодзе има сега. Да, да, връзите после не мога да ги сега. Това е парсел. Много гадни скучи. Има и по-гадни от тия. Виж да не скривил меч. Те са смет мога ги мажа. Се изправи. Перфектно си, ярешки са тъсти. Не, тъй са тъсти. Значи да ти мога качиш... Добре, качи. Не, мога качиш Карнеги гигантея. Да, да, тия са чуми комбосица. Тия са моите, които са моите. Извинявай, смоги издолбиш. Смоги издолбиш. Няма ти ми ленче за стоп мост. Тези ги е зоба да разрък. Номера за стоп мост. Ти ги издолбиш. Да, за стоп номера. Тази, преди за стоп мост, цепиш да намали за стоп. А, това ще го направя, това ще го направя. Не, той е най-важна човек. Как каш от този ебек? Не, имаш ме било за тър, може да го направя. Няма и така. Било с хатор, може да... Чай да прегледа и то с малко е тъй. 10% казах, 90% било с хатор. Значи само да го бъзнеш, нищо, че...
нищо не се види. Отвори му ги да не изпоръжда. Не, няма да отваря. То се лечи вече. Значи точно на първо място. Не го правиш като нормален нож. Защото те са точни. Значи то са точни нещо. Рязано. Да. Е, може така. Значи, така е. На мен беше там. Подбирах един касака. Миналата година. Дошел и той тъй ги точи. За стружка. Значи тук... Не, това е ясно, но това е като за остриш. Мога да покажа, че само ще отделам на един шест, пък си готвам. Това е ясно. Но ние днес няма да замръзнем. Утре, на трезво. Най-голямото доверие, че влиза точно вътре. Тук е много си ситуация. Аз съм асистента, ма и като пиар работа. Аз при цялото време обяснявам, дали тук приказвам. Когато са ви инструменти тук, нямаше искал при мен. Значи, новия меч на истината... Вили. Новия меч на истината е горе-долу 4 пъти по-тънък от стария. И прави много по-гладки отрази. А тя кой използва? Моя си, аз имам кой. Къде го? В нас. Сега кой ще използва? Тя такъв красив ми подари така на дръжка. Тя ползва дейния си само да са бръсти. А пък тези ги използва за присадки. Днеска съм се обръснала, да. Добре. Виж, тебе не съм успяла да те обръсна. Аз направо спръсна си хитър. Ама, не е късно. Да, трябва да. Това обаче е много... Не, внимателно. Реже я. Не, моля ти се. Много режат. Сега пак ли ще го дезинфекцираш? Не. Това само ви сега правим така. За всяко такова се не може ли една спиртна лампичка или ще обгори нещо? Не, виж сега, ще падне твърдостта. Ще падне твърдостта. Ще става култно, обаче гледай какви пепсове. Тук да закачиш опунция, примерно. Абе грозони да закачиш. Направо грозони да закачиш. Гледам в оранжерията, дали тя ги режим нещо. Кържета, кой другите ставаше малко по-малко притъмнено. Да, да, записвам. И ги поливам повече по-здраве. На майтап, ма като шила е далин моряка на перископ с какви растения има. Просто... Ти знаеш какви си му бутал от перископ. Е, да бос нещо, да е такъв, като си подговоря, мой бах. Е, да, ама... Излиза Марио, че носи едно копие, некво е такова, вика, това ми се закачи тук и ще да се озова на земята. Най, това е недостатъка на пресадките. И го гледам, и го гледам, и го гледам, първо почва да събира сълзи. Направо, и да пресира, разбираш ли? Отучало се. И копе, пак събра сълзи. Има го си, да събра сълзи. Искам да го видя опъването. Има време да опъваме. Има, да. Значи... Това правя подготовка първо. Значи най-важната операция. Това хоризонталното лепене е важно. Ето е тази операция сега. Да се сложи бирчето отдолу, да може после като го лепиш. Ясно. Добре, да лепим на нещо. Да може да запиш, защото иначе бодли може да има, може да няма бодли, но... А проблема са с дънките, как са отстрани. Те сега прибират, лепиш, дешато тук може да и хоп, айде. Така, аз го правя с ногта. Аз го правя с ногта. Значи едно къде ти не го дезинфекцираш, не кажа на спирта. Просто къде ти дезинфекцираш. Милена, ако не е разтегната, ако е само вид, не става ли? Тя да е разтегната. Но после като ги напусваш, не става. Трябва да разтегнеш. Пипни го да видиш. Значи аз да ти кажа, тук може да се разтегнеш. И като жета ли да се разтегнеш. Добре, баш моята подземна за пресадка. Андрей! Ако ни го разтегнеш, за първи път на разпънато веднъж. Дай си пръста. Значи това разпънато веднъж. Виж за какво иде вече още. Но вече, това вече разпънете, което лесно може да се проби. Значи още малко, ако го напъне, се скъса. Ясно. И после вече, като се хвана растението и почва да расте и само... То са пръска. Аз ти ги свалям, Михалиш. Ако малко се помни, не ще да го спука. Значи, от той няма по-голяма довера. Кой го е измислял, не знам кой го е измислял, но... Мене, че набод ли си трябва? Добре, че го измислял. Лабораторно е. Спин сетия, затова малко спин сетия. Стендъп, малеп, малеп, малеп. Дай да пострижа малко. Не, аз се пострижам достатъчно. А може ли да си взема чашка? Не. Ей, може ли аз? Момента важна работа съвърши. Добре, може.
Може, може. Животни бъдат. Човек съм, християнин. Да, да.